На какво ни учат педофилите? Да бръкнеш в дюкяна на евродепутат. Депутатът от Атака Илиян Тодоров разпрати открито писмо до медиите, в което критикува Даниел Марк Комбендит, който е съпредседател на групата на Зелените, Европейски свободен алианс в Европейския парламент, и се е изказвал многократно против политиката на Атака. Тодоров нарича евродепутата европедофил, защото в автобиографията си Бендит пише: знаете ли, че сексуалността на едно дете е възбуждаща? Когато едно малко момиченце на 5 години започне да ви съблича, това е фантастично. Фантастично е, защото това е подобно на абсолютна еротико-маниакална игра. Случвало ми се доста пъти някои деца да ми отварят дюкяна. Реагирах различно според обстоятелствата, но желанието им ми създаваше проблем. Това ли са евроценностите, към които се стремим? Към това ли трябва да сме толерантни? Пита Илиян Тодоров. На какво ни учат педофилите? Да бръкнеш в дюкяна на евродепутат. Обърнаха ли внимание най-напред да те питам на откритото ти писмо? Защото го видях само във вестник Атака. Блиц май. Блиц го публикува. За съжаление, така нямаше по-сериозно. Какво се обясняваш? Този свян? Обяснявам си с така... Притеснили са се или... Не, това е просто така... Много добронамерени ли са нашите хора? Не, има едно медийно мълчание, за което и към финала на предаването ще ви кажа. Просто не се говори по тези теми, не знаем защо. И тук, когато става въпрос за същия този евродепутат, съпредседател на Зелените в Европейския парламент, той не е единствения, за съжаление. Този Комбендит и редица други, те са просто пешките на шахматната дъска в една мръсна игра, която мръсна игра, крайната й цел е да се приеме болестта и патологията като норма в целия Европейски съюз, респективно и в България. Освен него, аз тук сега мога да кажа още едно негово изказване, то е за едно списание Le Observer. Същия Комбендит казва: моя флир с децата скоро взе еротична насока. Вече перфектно чувствах как малките момиченца на 5 годинки се научиха да ме възбуждат. Направо не е за вярване. Повечето време бях напълно разоръжен. На няколко пъти децата ми разкопчаваха дюкяна и започнаха да ме галят. Според обстоятелствата реагирах различно, когато те искаха, и аз ги галих. Тези колоритни описания на дюкяна на господин евродепутата коректно ли са цитирани? Абсолютно, да, абсолютно. Всеки може да го провери в неговата автобиография, казва се Легрант Базар. Тези хора в последствие отиват в Европарламента и там, пак се повтарям, гласуват закони и предложения правят, които в последствие Европейската комисия казва: вие в България трябва да ги спазвате. В противен случай ще има наказания. Ето ви покажа още един, пак от така наречените зелени. Явно те са така най-извратените. Това е така наречения Юрген Тритин, който е бил водач на листата на зелените на изборите в Германия. Същият този, Юрген Тритен в неговата така кампания предизборна е настоявал за узаконяване на педофилията. Това е от Шпигел, онлайн изданието на Шпигел, тази информация. Ето още така една съвсем спокойна... Същия отбор ли? Същия отбор са, не, тази е социал-демократка от Швеция, казва се Моника Грьон. Тази Моника Грьон вече натискат съвсем така спокойно в Европейския парламент да се легализира така наречения инцест. Кръвосмешението, секса между роднини, баща с майка и така нататък. Нека не забравяме, че в... Голяма радост ще настъпи в някои наши квартали. Да, голяма радост наистина ще настъпи, но да кажем, че в Испания и Португалия инцестът е абсолютно разрешен. Тоест в Испания и Португалия съвсем спокойно може да има сексуално съвокупление между баща и дъщеря, между баща и син, никой не ги преследва тези хора. Впоследствие вече тези депутати, които законодателно са допуснали такова нещо в Испания и Португалия, ги изпращат в Европейския парламент и там те със своите виждания, със своя морал, предлагат поредните щуроти, които да стават норма. Сега най-напред да ти кажа, да те питам нещо по-скоро. Нали интересът ти не е предизвикан от факта, че една френска дипломатка беше замесена в скандала с Волен? Не, тук... Да не си го връщате? Не. Просто трябва да се покаже истината, защото това, което е тръгнало към нас, е нещо страшно. Аз пак ви казвам, на края на предаване ще ви покажа какво се е гласувало на 4 февруари в Европейския парламент и как са гласували българските депутати. Не, кажи го сега, кажи го. Няма проблем, ето, значи това е извадката, един сайт Volt Watch.
от която изведка се вижда, ето кои са 394 европейски депутати, приемат ето тази резолюция, която аз ще ви я дам, ще ви оставя да имате на английски язик. Тази резолюция е предложена от Улрике Луначек, която е австрийска евродепутатка и съпредседателка на групата за хомосексуални права в Европейския парламент. Така, на 4 февруари, както разбрахте, е прията тази резолюция, която основава точки, по които Европейската комисия и държавите членки на Европейския съюз, по които те трябва да почнат да работят. Те са доста, аз ще ви кажа най-фрапантните. Узаконяване и признаване на гей браковете на територията на целия Европейски съюз. Осиновяване на деца от хомосексуални двойки на територията на целия Европейски съюз. И ето, примерно, приканва държавите членки да обмислят начини за адаптиране на техния семейен закон за днешните променящи се семейни модели и форми, както и да включват възможност за децата да имат повече от двама родители или настойници, тъй като това ще отвори възможност за ЛГБТ семейства. Това са лесбийки, геове, бисексуални. Как са гласували нашите родители? Нека само да продължа още няколко точки. Наказателно преследване срещу всеки дръзнал да критикува хомосексуализма. Наказателно, вече не е административно глоба, направо ви вкарат в затвора, ако кажете това не е морално, не е правилно. Тук е нещо много страшно. Сексуално образование в училищата. Трябва да се включат недискриминационна информация за изграждането на положителна визия на ЛГБТИ хора. Призовава държавите членки да предприемат действия за насърчаване на обективни знания по въпроси, свързани с сексуалната ориентация, полова идентичност и изразяване на пола в училища и други образователни институции. Тоест, някой ще обяснява на нашите деца колко е хубаво да си гей, как няма нищо лошо в това, как трябва да ги приемем и как... Всичко това е наред. Това е нещо нормално и на това ще искат да... То не може да бъде изпряно. Да, от Европейската комисия това искат за нашите деца. Разбира се, тук е за масова гей пропаганда и така нататък. Ето как са гласували българските депутати. Слави Бинев, така наречения патриот, който сега ще бъде в евролистата от НФСБ за евродепутат, е гласувал за. Да. За това, за гей браковете и всичките тези гадости. А Мария Габриел, честито на Хаджидимово, от ГЕРБ е гласувала за. Фелис Хюсменова, ДПС, гласувала е за. Ивайло Калфин, който отиде при Първанов сега в АБВ, и той е гласувал за. И той е за това, одобрява го. Метин Казак от ДПС също е гласувал за. Евгений Кирилов, БСП за. Марусия Любчева, БСП за. Надежда Нейнски, Синя коалиция за. Владко Панайотов, ако не се лъжа него, и то от ДПС. От ДПС. Да, за. И Антония Първанова от НДСВ за. Против няма ли? Не, аз не видях да има някой против. Има въздържали се, има хора, които не са присъствали на самото гласуване. Но ето тези хора, които сега от сутрин до вечер говорят за евролисти, кой ще да бъде водач, аз призвам хората пак да гласуват за тях. За БСП, за ГЕРБ, за ДПС, за Слави Бинев. Щом искат това да се случи в България. Децата ни да им бъде обяснявано в училище колко е хубаво да са хомосексуалисти и така нататък, да се узаконят гей браковете. Щом искат това, моля пак гласувайте за тях. Да. Ето го и този другия, който е така много интересен. Педофилите в Холандия си направиха партия. Основателя на партията Ад Ван Дер Педофилите. Да, педофилите си направили партия. Ад се казва, да. Не съм очаквал да се казва Рай. Вижте, да, Рай. Отвратителната физиономия на този болен човек. Ама този е в... Покажи го. Нямаме ли го в един видеоклип, който донесе? Да. Този е от руската телевизия. Да. Стенли, дай да видим. За какво се бори този човек? Да. Ад Ванденберг. Программа партии содержала такие, например, пункты. Легализация детской порнографии, детям с 12 лет надо разрешить заниматься сексом, играть в азартные игры, употреблять легкие наркотики. Мы говорим о подростках, детях в возрасте от 12 до 16 лет. Вот о них речь. Эти дети уже в том возрасте, когда они сами способны четко выразить свои желания, чего они хотят и чего нет. У меня у самого был такой случай с одним из моих приятелей. Я сказал ему: подумай сам для начала, хочешь ли ты этого? Обратите внимание, педофил сам говорит о том, что у него был некий несовершеннолетний партнер, но никакой реакции полиции это не вызвало. А я простой человек. Имела глупость, имела тупость, я не знаю, как сказать, родить ребенка не в России, а на этой страшной земле викингов, понимаете, в этой белой Африке, где к детям относятся как к товару. Моего сына одевают в костюм Путина, и люди становятся в очередь, чтобы насиловать моего 4-летнего мальчика. А я должна здесь молчать и не ходить на митинги, потому что если я скажу об этом, понимаете, то меня объявят сумасшедшей, я его никогда не увижу.
Я да видим още веднъж господин Нат. Ад. Началото само. Това беше интересно. За партию любви к ближнему, свободы и разнообразия. Программа партии содержала такие, например, пункты. Легализация детской порнографии, детям с 12 лет надо разрешить заниматься сексом, играть в азартные игры, употреблять легкие наркотики. Мы говорим о подростках, детях в возрасте от 12 до 16 лет. Вот о них речь. Эти дети уже в том возрасте, когда они сами способны четко выразить свои желания, чего они хотят и чего нет. У меня у самого был такой случай с одним из моих приятелей. Я сказал ему: подумай сам для начала, хочешь ли ты этого? Обратите внимание, педофил сам говорит о том, что у него был некий несовершеннолетний партнер, но никакой реакции полиции это не вызвало. Да, ясно. Освен, че не предизвиква никаква реакция от страна на полицията, холандската държава дори промотира създаването на подобни партии. Ето ви... Подкрепят по-скоро. Подкрепя, да. От Или... Washington Post, да. washingtonpost.com. Холандския съд няма нищо против създаването на тази партия. Ето. Педофилска партия. Педофилска партия. Това е становището на холандския съд, според който е педофилска партия. Това няма нищо лошо. Отворено общество. Но същите тези после, аз пак се повтарям, влизат в Европарламента, гласуват изрощените, които ви казвам, които после идват при нас. Това обаче, Иляне, не може да бъде спряно. Може да бъде спряно, но нека да продължим и тогава за спиране ще говорим. Ето сега, примерно, ще ви дам една много интересна информация за Ангела Меркел. Да. Германската свободна демократична партия, която е в коалиция с настоящия канцлер Ангела Меркел, преди време пряко е пропагандирала за разрешаването на педофилията и това да си е нещо нормално в Германия. В момента тези хора управляват заедно от Шпигел отново. Тези хора в момента управляват заедно с Ангела Меркел. И дали случайно или не, ето какво се е случило в Германия в момента. Това е една книжка, която се издава от немското правителство, в частност Министерство по въпроси на семейството, Немски федерален център за здравно образование. В тези книжки се насърчават родителите, внимателно слушайте, да масажират сексуално техните деца, които са на възраст между 1 и 3 годинки. Книжките са озаглавени "Любов, тяло и да си играем на доктор". И аз само един текст ще ви прочета от това да видите за каква болна история става въпрос. Бащите не отделят достатъчно внимание на клитора и влагалището на дъщерите си. Техните ласки твърде рядко се отнасят към тези региони, а това е единственият начин момичетата да могат да развият чувство на гордост от техния пол. Авторите рационализират. Детето докосва всички части на тялото на баща си, като по този начин го възбуждат. Бащата трябва да направи същото. Тези книжки са... Точно ли цитираш, бе? Абсолютно точно едно към едно. Това вече ми звучи малко невероятно. Според едно полско издание, дори тези книжки са задължителни в 9 германски региона и се използват за обучение в ясли, детски градини и учители в начални училища. Бурята на Божа, Иляне, ще бъде опустошителна. Не знам, просто наистина нещата са много тежки. Ето да видите какви неща дават на децата, осиновени от хомо-двойки. Това е една игра. Както виждате, ето тук даже пише, че е одобрена от правителството. Не знам от кое правителство. Много така интересна игра. 2 момченца, поръсни, за да станеш обратен. Както се вижда. Така с сушуарчета да си играят момченцата. Ето и за момиченци има. И те да пораснат, да станат обратни. Много така интересна и хубава игра на осиновените деца от хомосексуални двойки. Може би противници на тия тенденции да са направили. Не, има ги в интернет. Всеки дори може да си купите книгите. Това има книжки. Написано от Лесли Нюман. Айде сега да не ги популяризираме. Татко и аз. Мама и аз. Това е много държа. Значи ти гарантираш достоверността на абсолютно, това е в интернет, всеки може да някой път му казваш и бандит, обаче той е комбандит. Хомо-бандит. Ето сватбата на моя чичо. Някакви други потайности от докяна на... Това е... Ето учебници има даже за гей деца. Ето учебник за гей деца и обучават. Това е болест. И го казваме. Това е болест. Тази болест трябва да бъде спряна. Не може да допуснем тези хора в Европейския парламент да гласуват какви ли не лудости, защото това са лудости, които ви прочета, което са гласували на 4 февруари. Нашите евродепутати да са за това и в един момент разбирате, че смяташ, че това ще дойде и тук. Може да имаме евродепутат, който да не е съгласен с волята на чорбаджиите.
Ами явно евродепутатите от тези партии, които са в момента в Европарламента... Това ще какво стана, бе? Вие се Ние нямаме разделихте, евродепутати в Европарламента. Единия... А Митко Стоянов бил ли е на това гласуване? Не знам, аз извадих само тези, които съм видял. Така че и това ще ви помоля, когато дойдат сега тук преди изборите за Европейския парламент, просто им покажете какво са гласували и ги попитайте с какви очи искат пак да отидат там.